1944 година, тук неправилно при поставяне на новата плоча, ние сме поискали да подменят датата, защото говорихме с руския консул в Бургас, да се поправи годината, на когато са загинали. На 2 ноември 1944 година загиват от морска мина, когато е подводна кръгла морска голяма мина с рога, която се е скъсала от котвата и изплува към брега, и за да се спасат всички наоколо, които са живеели и деца са играли, това е през дена на 2 ноември, са предприели мерки да я блокират, да я обезопасят тая мина, но някаква вълна награбва мината и удря в скалите, и при този взрив загиват 4-мата и 2-ма са ранени. И другите 2-мата са офицери. Те са от щаба, които са били в нашия град. Единият дори е шеф на щаба Касабукин, другия Савченко е бил доктор, и другите са били офицери, красиви млади хора. И 80-та година е поставена тая плоча, а тая година е подменена тая черна плоча с имената. Дори един е, извиняваме се, много е сбъркано името му, той се казва Рубцов, а не Рубков. И самата година е сбъркана, но и сме приказвали да я поправят.